И здравейте хора, аз съм Лови. Както виждате, бъсването на година ни е на 858 купи. Мисля днеска да го оставя и да си вдигам. Не знам, ще видим. Нека да пробваме първо стил на нокаут. Защото за сега си вдигах бъсването на година на соло шоудаун и ми омръзна. Да. Нека да започна. Много се извинявам, че не качвах видео толкова дълго време. Просто бях на почивка и да. Ако искате още видеа, просто лайкнете това видео. Дори 2 лайка да има, ще направя още. Това беше лесно, защото бяха ботове. Нека да си вдигнем стилто на 800 купи. Или поне да си го върнем на 40. Айде да го направим на 80. Ако можем да е. Много е гадно, като сте с бъсването на година на 870 купи някъде, защото всички са уинтрейдъри. Дашни. Слава Богу, че наше нищо може да направи. Обаче тук ме ковма сериозно. Добре, но супер, мога да я доминирам набързо. Хоп. Да, ще трябва да го убия. Ако тя го беше убила, ще да го призная, че е пълен слабак. Слава Богу. Малко по-леко с доминацията. Разбирам, че искате да ни доминирате, да не биете, ама чак па толкова. Дай да ги глутнем набързо. Не, това е загуба 100%. Това пипо бата е бати славак. Да, тя си е там. Как ще я корнеш, ако можеш да те питам? Трябваше сега да си използва гърчът, да я придръпне, вместо тя да го убия. Ако я убиеш, ще те призная. Ще те призная, ако я убиеш. Това е загуба. Пълна загуба. Загуба на време. Ми поне убихме тази пайпера. Да хвали да решна. Хоп, минус 2. Тази пайпер си беше тегава. И това си го признавам, че беше тегава. Върнах си го. На 60 или на 80 ще го направя. Всички ще ме нахейтат. Може би, че епик ми е на 1000 купи. Ще кажа, че съм 5 годишен, което не е вярно. И да, хора. Защото смисъл Едгар на 1000 купи, всеки може да го вдигне. Само дето малко е трудно с уинтрейдърите. Схабих си супер обаче.
Оп, глътнах го. След това ще го целне така. Ама той пък избягаше, той мазан. Какво ще ми направиш? Какво ще ми направиш? Само ми обясни. Биеш 200, аз бия също. Аз бия 2. Той бие 2100 демидж. С лазерът. На удар. Аз с стюто, задето ми е макснат, бия 2120. С 20 демидж повече бия. Няма какво да направи, ето, убил го. Само дето трови, което не е нещо вау. Използвайте крилото, Wing мода. Използвайте, той е най-добър. Крилото. Според мен е най-добър. Според вас може и друг да е най-добър. Чакай. Откъде дойде това е прямо буквално откъде дойде. Това не е загуба. Всяко игра пак стоя пипо. Пак ви стоя. С този. Пак ли с този пипо? Омръдна ми вече от пипо. В началото беше добър, ама сега нещо. No way, бате! Защо? Сега няма да дам бляги. Да игра пак с това пипок. Такъв. Бате хора, имаш лека в клуба ни 8000 купи. Той клубът ни, не знам как са го пуснали, е с ограничение 30 и 1000. И той влиза в клуба и викат: здравейте, приятели, и как сте? И веднага го кикнахме. Това на Brawl Stars не е приятелска игра. Това е игра, дето всички псуват. Преди беше приятелска, но сега ставаме им трейдъри. Добре, че аз псувам понякога, но не на видеята. По принцип не, аз не псувам. Смисълата игра с някакъв рандъм играч. Нали, знаете как се пускат. И той ми вика здрасти, аз му викам здрасти. Можехме да играем и той след 10 игри вика: съжалявам, до по-късно, сега не мога. И аз му казах това и леснахме. Викам и здрасти. Хубаво, че е културна, ма както казах, това не е приятелска игра. Да си викаш здрасти, какво правиш? Хоп! Не, no way! И сега това е загуба. Или не знам. Не съм врачка, така че. На бъс светлина година го е притиснал здравата. Сега ще излезе оттам. Браво, обаче те убива. Не можеш да го убиеш. Направи голяма грешка с хайперчарч и супер. Да. Това си е загуба. Чиста загуба. Айде да го кача до 60. Хора, пишете коментари колко време да са клиповете. Пишете коментари колко време да са клиповете, защото аз така да знам. Мога да ги правя по час, мога по 20 минути, мога по 5, по колкото искате. Аз сега ги правя по 13-15.
Още 5 минути ще играя и спирам клипът. Моля ви се, абонирайте се, защото не знаете колко е трудно да правим тъмнейли, да търся тъмнейли, да ги вада от някъде, да ги обработвам видеото. Моля ви се. Абонирайте се, доста е трудно да правя тези тъмнейли. Марти ми, Black Panther, аз си го бях качил на 890 май и Марти ми го да качи. Black Panther до 1000 Едгарът, той ми го качи. Мисля, това е 60 000 купи. Трябваше ми бързо някой на 1000 купи, защото всички ме хейтеха в моя клас и трябваше да ми го качи. Аз го бях качил до 890. Някъде там. Не знам, до 800 нещо го бях качил и той ми го докачи. Аз и Марти, той ми го качи на и 5 на 47 ранг. После аз и Марти цъкахме Dual Showdown. Докачихме си го до 50. Чакайте, че ме дисконектва. И бащата на Марти ми го вдигна до 1000. То му трябваше 10 купи. Обаче нещо хора, много ме дисконектва. Не, хора, това ме дисконектва само. Как да играя? Хора, нещо много се изнервих. Само ме дисконектва. Мисля да спирам клипът. Ако ще ме дисконектва още. Нека да видим какво безплатно има в шопът. Хора, абонирайте се за канала, ако искате да стана контент креатор. 1000 абоната ми трябва. Няма да се го купувам и това беше, абонирайте се за канала, лайквайте и чао и до нови срещи. Да, абонирайте се, пак повтарям, ако искате да раздам един от най-редките поп пени, като поп фигурка, само дето скин на пени. Ако направя 1000 абоната, ще стана контент креатор и ще си взема този скин и ще ви го раздам на един от вас. Затова се абонирайте, чао и до нови срещи.